си бил преводач на американския президент Доналд Тръмп. Тръмп е много и много лесно те кара да говориш. И той подхвърля на Борисов и му вика, този преводач става ли? В смисъл, не, той човек, какво да каже? В същия ден, 1 час и половина по-късно, аз му превеждах в Нью-Йоркския университет в юридическия факултет. Тогава имаше кръгла маса, на която участваха Петър Стоянов, Проди беше италианският премиер, Мандела беше жив и Бил Клинтън. Добре, с какво са по-добри американците от нас? С нищо. В смисъл на индивидуално ниво с нищо. Така, нещо ценно, като житейска стратегия, послание, така, което твоя баща, професор Христо Мермерски, ти е казал, че е споделил в живота и което все още следваш? Нито той, нито аз някога сме тръгвали с това да правим нещо, като преди това си мислиме, че ще го направим, за да получим какви си пари или че ще получим пари. Здравейте и добре дошли във втори епизод на подкаста Формулата на успеха с мен, Смилен Смиленов. Днес имам честта да ви срещна с човек, който е мост между науката, бизнеса, визията за бъдещето и предприемачеството. Той е професор по химия, автор на над 30 книги, личен преводач на американския президент Доналд Тръмп, преподавател в университета Джорджтаун във Вашингтон и консултант на Американската асоциация на медицинските университети. Той живее в САЩ повече от 30 години, но продължава да е вдъхновение за хиляди българи с идеите за дълголетие, здраве и по-добро бъдеще. Той е световно известният професор Йонко Мермерски. В този епизод ще си говорим за науката като бизнес, за смелостта да се развиваш на световната сцена, за етиката на иновациите и разбира се, за личната формула на успех. Вече сме тук с моя почетен гост, професор Йонко Мермерски. Добре дошли. Добре заварили. Приятно ми е, че сте мой гост. На мене също, само предлагам да минем на ти, за да може по-спокойно да комуникираме и по-достъпно за хората тия официалности да ги махнем. Още повече, че твоето име, като се произнесе на английски, звучи като усмихваш се, усмихващ смайлен, на английски го произнесем е смайлен, смайленов, да мек смайл от усмивка, усмихваш се, усмивковски. Така че, и ти си лъчезарен, така че пасва ти тотално и на американски твоето име. Благодаря много. За мен е чест такъв човек, професор като вас, всъщност да си тук при мен. Да си поговорим малко за нещата от живота, за науката, как се съчетава науката с предприемачеството, живота в Америка. И така като за начало да направим едно интро, всъщност кой е професор Йонко Мермерски? Вечно търсещ и любознателен, да кажа, че любопитен звучи малко по-клюкарски. Сега вече мога да като върна назад лентата на моето развитие. Наистина, вечно търсене, вечно усилие да се науча нещо ново и постоянно съм привлечен към където има проблем да се забия точно там и да го разреша. Това е след доста години вече. На български казано трудов стаж или трудови усилия или бизнес усилия, каквито искаш ги наречеш, защото те са разнообразни. Но да, това е търсене на нещо ново, търсене на решение на проблеми. Ясно. Може ли да ми кажеш, ми е интересно, какво те мотивира така да излезнеш извън България, да отидеш в Америка и да градиш кариера в САЩ преди 30 години? Нали? Това не е малко време. Тук ще те изненадам леко. Така, нищо не ме е мотивирало да излезе извън България. Баща ми беше дипломат и ме заведе в САЩ. Даже напротив, никак не ми хареса Вашингтон, 1983 година. Тогава беше студената война. Вървеше, т.е. пропагандата за това страните на изток от желязната завеса, колко сме ограничени, колко е лош живота, колко е... Просто бяха наистина с промити мозъци. И тук много, всъщност, се сещам. Ние познавахме западната култура, в смисъл западните филми ги гледахме.
западна музика слушахме. Имам предвид западноевропейска и американска. Много повече знаехме за Америка, въпреки пропагандата, която имаше при нас. Те тотално не знаеха нищо за нас. Значи, казвам ти, показвал съм снимки, примерно от плажовете в България, когато бях първи курс студент в Вашингтон, тогава бях в Американския университет. American University, той е на няколко километра от Джорджтаун. И всички деца, мои са студенти, на които съм показвал това, са казвали: това е някаква пропаганда, вие наплашни, ходите с сиви дрехи. И аз си мислех, че се майтапът и просто се, нали, така леко закачка, за да се смееме. Не, това беше тяхната представа за това какво представляват хората на изток от железната завеса. Както ние, примерно, в момента някой от населението в България така си мисли за Африка. Но не е точно така, нали? Може би част от Африка, да, но те си мисли по този начин за нас тогава. Точно, при положение точно това е, че когато ти не си видял от друга страна, поне бъди отворен, за да възприемеш нещо и да научиш нещо. Сега постепенно, т.е. тук извинявам се, че отворих една скоба и леко се отклоних. Т.е. нито съм имигрирал, нито съм търсил нещо. Аз тук завърших Национална математическа гимназия, даже влезнах в химическия факултет, винаги съм искал химия да уча. И дори 1984 година отидох на студентска бригада в Бойчиновци. Не знам това на вас дали ви говори изобщо какво беше, но какво значи, но ученици и студенти през лятото за по един месец ходихме да помагаме за било то събиране на реколта, било то слагане в консерви на обрана реколта и така нататък, както беше в Бойчиновци. Там отгоре на всичкото пък се случи, че виетнамец, който беше единственият мотокарист, първа смяна нещо се нарани. И аз като единствен, който можеше да кара мотокар и да го управлява, станах и мотокарист, но това имаше своите привилегии. Винаги съм в лукса, винаги съм в випа. Аз с мотокара се прибирах до бараките, където спяхме, другите ходеха пеша. Така че... Това си е лукс. Виса, лукс относително нещо. Лукс означава как си спрямо останалите около теб. Така е. Да, моля ти се насочиме, защото се плесне. Добре, тогава по това време, кое е било така най-голямото предизвикателство за един българин защо да се реализира, да започне някаква кариера в Америка? Имах огромен късмет. Знам въпросите, как ще се справя с непозната среда и много. Да, но не само, нали, за справянето, ами човек, който иска да стане някой извън България, извън страната си, който иска да стане авторитет. Значи, завършвайки Национална математическа гимназия, се казваше тогава, сега е Национална природо-математическа. Продължава това да бъде едно от, да не кажа най-елитното, но едно от първите 2-3 най-елитни училища, става дума за гимназия в България. Аз в Щатите пристигнах изключително подготвен и езика ми почти не го знаех, но го научих буквално за няколко месеца, за да мога да започна да уча. Но дори все още когато не можех да говоря добре английски, познанията ми по математика, познанията ми по химия, защото тук в математическата гимназия бях химическа паралелка, ние учихме химия, която вече се учи първите 1-2 години в университет. И всъщност, влизайки в Американския университет в Вашингтон, аз бях с 2 курса напред по математика и по химия. И това ми даде страхотно самочувствие. В този момент, всъщност това, което си говорихме преди малко с теб, преди да започнем официално подкаста, тогава осъзнах, че това, което нас са ни учили, е много грешно. Става дума през социализма, този подход, нали, трябва да си скромен, да си обран, да не се заявяваш. Няма предвид да си нахален и груб, нали, или арогантен, но имам предвид, че да не се притесняваш да се заявиш. И това, което ни учиха скромността, краси човека, за мен скромността и незаявяването на един човек в определена сфера или с определени намерения е гаранция за провал. Защото ако не се заявиш, няма как да се случи. Ако се заявиш, примерно ако си неспособен или глупав или какъвто и да е, пак няма да се получи, обаче пък ако се заявиш, имаш нещо зад това, това води към успех. Това беше първото нещо културно, с което се сблъсках в Щатите, че когато имаш, особено ако имаш увереност и имаш някаква подготовка,
е много хубаво нещо да се заявяваш, защото по този начин ще си отвориш врати. В България, само че прекъсвам, извинявам се. Не прекъсваме. България по това време имала, била е някоя като държава на световната карта. По това време. Имали сме по-голямо самочувствие според мен преди, колкото сега. Имахме и основани. Има ли това? Да, има го. И в интерес на истината, тогава имахме във всяка олимпиада, ние очаквахме много медали. Сега в момента един-двама души, ако направят медал, ние се радваме. Но тогава имаше система. Сега от една страна системата дава възможност за по-широка реализация на повече хора. Социалната, социалистическа система. Капиталистическата система дава възможност за състезателност на индивидуално ниво. И двете имат своите предимства. Но тогава аз имах самочувствието, нали така, аз първо това, че сме 9 милиона, американците с 300 милиона, ти на лично ниво, това не го виждаш. Нещо, което мене ме впечатли, наистина така леко ме посмачка, беше на втория-третия месец, откакто пристигнах в Вашингтон 83-та година, значи преди 42 години. На 15 октомври ще стане 43 години. Както за първ път съм стъпил там. А с един мой приятел, Цезар Мечака се казва, той беше от Парагвай, а с Парагвай нямахме дипломатическа мисия, т.е. Официално бяхме във война с тази държава. Тогава, не че е имало как да воюваме, но с него отивахме в Нью-Йорк и той застанахме пред Рокфелер център, което е сграда към 60 и няколко етажна и цял комплекс с парзалка ледена отпред. Много красиво място е. И аз гледам такъв нагоре, както казва Леко Константинов, гледаш нагоре, шапката ти падне. В Чикаго и назад го е казал. И към някакво голямо нещо. И в този момент Цезар вика, това е на Рокфелер частна собственост, негово място. Това си е негово. И аз в този момент, гледайки нагоре, се почувствах толкова малък и нищожен, защото си викам, гледай сега, аз съм тук, имам на себе си ни обувки, някакви дрехи и някой друг лев, обаче погледни какви хора имат. Гледаш нагоре, не можеш да му видиш, нали, преносен смисъл. Това беше, може би, първото ми впечатление, което си спомням, така да ми се е запечатало от щатите, защото, нали, през социализма и тогава ни учиха, че няма частна собственост в рамките на човешките възможности и необходимости. Ти се развиваш и си това. Но пък, от друга страна, както ти казвам, на това ниво, на човешки възможности, мисля, че доста подготвен се явих, именно заради национална математическа. И това ми даде вече и следващата възможност, защото всъщност първи ми частен бизнес беше да давам уроци на студентите си по статистика, които са мои студенти в същия курс. Обаче в края на седмицата аз бях единствения с кеш в джоба, защото им бях давал уроци, те ми бяха дали свободните си пари, за да им решавам задачите и да им помагам. А те синовете на милионери, защото Американ университет е доста скъп университет, нямаха кеш да си поръчат пица. Така че има много динамики, които в България никога не съм обръщал внимание. Но в друга обстановка едно по едно се появяват и насочваме, защото казвам ти, добре. Мога да се... Интересно, не, много просто то да е така да го разкажеш за 1-2 часа, ама то е толкова дълго и интересно, че... Но някои интересни теми аз искам да засегна. Една от тях е това, че си бил преводач на американския президент Доналд Тръмп. Това е процес. Значи той е започнал през... Разкажи ни малко повече така за... Това много хора се изненадаха, защото повечето хора ме знаят тук като професор Мерски. Той се занимава с пробиотици, пребиотични кисели млека, филтри за пречистване на битови отоплителни уреди и индустриални физически филтри, горива, подобрители за горива и така нататък. Но тук в България много малко хора знаят, че всъщност през моята фирма, смисъл за преводи, са преминали няколко поколения парламенти български, защото
аз първоначално започнах като преводач, за да си помогна с някой друг лев, докато правих докторантурата, защото стипендията за докторант не е нещо фантастично, както и навсякъде. Но след това, ето ти формулата за успеха, намираш ниша и се опитваш да я запълниш, разказвам ти. Държавният департамент има отдел преводачески услуги. Там има комплект преводачи, които те не наемат на пълен щат, им се обаждат, когато имат нужда от съответния език. Руски, китайски, арабски, зулу, каквото искаш. И започвайки да работя за тях, аз се свързах с много от клиентите, които те обслужват. И в един момент става ясно, че първо хонорарите, които дава Държавния департамент, те са много хубави, но са по-ниски от това, което аз мога да си позволя да дам, ако аз работя пряко с клиента. Аз мога на клиента да му дам по-добра оферта, отколкото Държавния департамент. Тоест, хем аз да имам за мене марш, да имам печалба, хем мога да платя на преводачите повече, а при условие, че аз ги познавам всичките, които са квалифицирани, на практика ползвах преводачите на Държавния департамент, повече им плащах, на клиентите им взимах по-малко и въпреки това ми остана на мене да мога да преживявам и аз. Така че, по принцип, всеки държавен апарат винаги има, как да го кажа, свръхразходване. Те затова Доналд Тръмп назначи Илон Мъск да направи, да уреже сланината и да се харчат по-малко държавни пари, парите на данъкоплатци са по-ефективно. Но в този случай наистина тази ниша беше добра. Колко пъти си превеждал фактически на президенти? На президенти, на кои, примерно? На Бил Клинтън съм превеждал от 90... И коя година беше? Един ден, в същия ден, в който Бил Клинтън обясни, че оралната любов не е, по телевизията го каза, не е секс. В същия ден, 1 час и половина по-късно, аз му превеждах в Нью-Йоркския университет, в юридическия факултет. Тогава имаше кръгла маса, на която участваха Петър Стоянов, Проди беше италианският премиер, Мандела беше жив и Бил Клинтън. Бил Клинтън. Превеждал съм на много държавни секретари. На Хилари Клинтън съм превеждал при предишния... Всъщност почти на всички. На някой от тях лично, на някой на УНГА, на United Nations General Assembly, това, което върви сега. Когато са имали срещи с дипломати от България. Така. Аз България, да. Разбира се. По принцип една закачка ще ти каже, която Доналд Тръмп направи, като беше Борисов при него. В фоайето преди овалния кабинет има място, където да виждаш всичките екрани за това какво се случва през деня, в реално време да можеш да ги виждаш. И там, докато бяха само Тръмп, Борисов и аз, Тръмп е много закачлив и много лесно те кара да говориш. И той подхвърля на Борисов и му вика, той преводач става ли? Аз превеждам от той Борисов да се става. Смисъл, не, той човек, какво да каже? Вика, да. И Тръмп вика, ти руски говориш? Вика, му говоря. Той, значи, като хода при Владимир, ще те взема и вика на момичето, което е протокола, която тя ме избрала да ме заведе. Запиши го. Това всичко, това майтап, това не е това процеса на селекция, кой да бъде на срещите. Но човека си се забавлява, много е бърз. Освободен. Може да ни кажеш така, малки впечатления, първите впечатления, с какво е по-различен от останалите хора? С какво привлича толкова много вниманието на аудиторията си? Типичното за държавния служител е да се скове. Аз това, като стана дума да си говорим, винаги предпочитам да говоря на ти, без значение за титли и нещо, защото в процеса на разговора титлата на ти определя дали ще кажеш нещо умно или не, а това, което или смислено, а това, което казваш е смисленото. Не сме в ученическо
университетска среда, в която да има иерархия и да има етикета да показва уважение, когато е разговор на равни начала, няма смисъл да се говори на вие, моето впечатление и усещане. Защото бил съм и с държавни секретари, които са много по-ниско ниво. Там много стриктно се държат тия асистентите тичат и пърхат около тях. Тук кафето, сгъват се, ходят сгънати на Г, някои и на Л даже. Всъщност при Доналд Тръмп няма това присъствие да те накара да се чувстваш по-ниско от него. Просто си е сърдечен. Разговора с Борисов не мога да кажа съдържанието, но и двамата бяха супер добра комуникация, персонална се получи. Това въобще не го казвам като симпатизиращ или не нито на един от двамата. Просто неутрално го казвам, че тия двамата хора си комуникираха. Те затова са лидери на такова ниво. И двамата са си комуникатори родени, и двамата са политически животни. В добрия смисъл го казвам, че са умели, интуитивни и съответно този разговор беше в онзи момент, на онзи етап, преди тук евроатлантизма да залее и с тези сблъсъци на традиционно срещу уж бъдещето и прогресивното. На това ниво разговора беше изключителен. Добре, може ли да ми кажеш какво е общо между науката и предприемачеството и каква е разликата? В смисъл, къде се разминават по-скоро науката и предприемачеството? Сега, при науката, аз избягах от науката, в кавички, и буквално, защото там нещата не се развиват с достатъчно бързи за мен темпове. Аз съм прекалено интензивен, за да мога да с тия темпове, с които върви науката, просто за да я разширяваме обхвата на човешките познания, без да има някаква цел, за да решиме проблем. На мен това ми е скучно. Мисъл, самата наука сама по себе си не е скучна, но за мен е много по-вълнуващо и интересно да мога да открия нещо ново, което да даде не само резултат, а да даде възможност за решаване на проблем. Тоест, ето, например, темата на моят докторат, ще го кажа, защото термините нищо няма да говорят на зрителите, но това, което направих е, чрез молекулно моделиране създадох молекула, която работи като витамин B6, като пиридоксал, само че в лабораторни условия. Защото ако вземеш витамин B6 като катализатор, това означава да ти помага определени химически реакции. Представи си молекулите, те, които са фармацевтични или други, те са като лего. Сглобяваш молекула. Обаче, за да сглобиш, ти минаваш на етапи. И ако една молекула, която е крехка, я поставиш в среда, в която тя може да се разпадне, ти, добавяйки към нея нещо, може да счупиш останалата част. И витамин B6 е един такъв катализатор, който в човешкото тяло прави 5-6 различни фундаментални химични реакции, които са много полезни, но в средата на тялото. В лабораторни условия, където искаш да създадеш не микроколичества грамове или десетки грамове, или поне много милиграми да бъдат, витамин B6, ако го използваш като катализатор, резултата, като смесиш реагентите, продуктите са в една каша, в която не мога да ги разделиш. И става много скъпо. Направих по асоциативно начина, по който работи витамин B6, много по-проста молекула. Нарича се 2,4-2-тербютил бензохинон, на български горе така звучи, която ми дава възможност всички тези реакции да ги правиме в лабораторни условия, да получаваме не каша, продуктите са на кристали, т.е. да можем много лесно да ги отделиме. И всъщност това и до ден днешен се правят допълнително докторати по тази тема, която аз съм отворил, защото то се отвори цяло поле за възможности. Но това е скучно на средния зрител, според мен. Но това ми е нещо, което ми отвори възможност после да стане и професор.
защото едно е нещо да направиш докторат върху нещо, което е неприложимо, друго е да отвориш поле за допълнително развитие. Но по-назад, ако се върна, аз ти споменах, че начина по който Джорджтаун ми даде, защото формула за успеха искаш. Джорджтаун се отвориха и ме поканиха към мене, защото аз на 21 години във втори или втори курс беше, защото една година загубих заради езика. Направих един инжектор. Това е уред за вкарване на пробите в аналитичен уред. Се нарича течен хроматограф. HPLC, High Pressure Liquid Chromatography. Някакси по-лесно да го обясним за аудиторията от английски. По-прост начин. Значи анализатор, като вкараш пробите да ти каже какво е веществото вътре, ако е смес, какви вещества има вътре в тях. Начинът по който ги вкараш вътре, т.е. устройството се нарича инжектор. Само че в повечето случаи инжектор е вкарал по една проба, после трябва да правиш манипулации, за да вкараш втората проба. Аз направих такъв, който серийно да може да ги вкарва. Нищо по-различно от това да стреляш с пистолет барабанен, зареждаш, завърташ, стреляш, зареждаш, завърташ, стреляш вътре пробата и това наистина ми отвори и даде ми възможност този патент, като го направих, от една страна, дето някой друг лев взех, но най-вече с такова нещо още като undergraduate или студент, първото ниво преди bachelor degree да имаш, ми даде възможност после при кандидатстването за аспирантура и за докторантура да направо да ме взема с предимство да ми даде стипендия от Джорджтаун. Така че това ми отвори вратите, но това е резултат от моето учене в Национална математическа гимназия, от подготовката ми там, от години наред учене, както всяко едно нещо. Не може просто да се явиш и да стане. Къде се случват в лаборатории, къде се случват тези всички тестове, проучвания, за да разработиш с нещо? Сега, аз като съм работил в лабораторията, ми е било досадно, че трябва между две проби да пусна, да трябва да отвинтвам винтове на тръби, да слагам нови тръби с друга дължина, за да бъде по-голяма пробата или същата големина на пробата, но да... Просто досадно ми беше в лабораторията да чакам 15 минути и да си играя с разни тръби, за да мога да вкарам следващата проба. И просто се сетих, че има много по-добър вариант от това. Тогава се върнах. Лятото си спомням, не помня коя година е било, 85-та, примерно, сигурно. На един стругар, най-обикновен, го помолих да ми направи този барабан като за пистолет с две плоскости, с вход-изход. Нарисувах му, човек ми го направи за 2 дена, 20-30 лева му дадох. Тогава, по тогавашния пари, 200-300 сега, няма значение, но човека го направи. Само по описание, дори не му бях направил много хубав чертеж. Чертежа после официално го направих за патент. Но в есента, като се върнах в American University, започнахме да го ползваме, този инжектор, за целите, за които преди това сме ползвали другите. Само че в този случай не чакахме по 15 минути, а само инжектирахме с инжекцията и завъртаме барабана. И моя учител по органична химия и по аналитична, всъщност, защото това е аналитична химия, HPLC, това, което е хроматографията, той се обади много вдъхновен на няколко свои колеги в Джорджтаун и в MIT, Michigan Institute of Technology. Не Michigan, Massachusetts Institute of Technology. И на практика аз имах чакащи факултети да ме вземат като завърша. Наистина беше страшен късмет. Значи, да разбирам, че си се отличава от другите студенти и ученици, които са така връстници. С някакви иновации, решения. Да, това ме спаси. Това ми даде 5-6 обиколки предния в маратона. Каза за математическата гимназия, обаче така да кандидатстваш едно време в математическа гимназия, беше ли трудно? Не е като да отвориш вратата и да влезеш, но той има там и още една интрига, че по това време аз се състезавах на авиомоделизъм и конкретно моя клас беше въздушен бой. Тоест представлява 2 модел самолети, се гониме и който отреже на другия опашката повече пъти, печели боя. Но това са самолети, които ние самите си правиме,
След това трябва да се научиш и да ги летиш и не е толкова, ще ти дам и видео да те летят по 150-60 км в час. Не е много елементарно. Както и да е. Но това ми беше страст. И за Национална математическа гимназия, за разлика от другите, имаше 2 изпита. Писмен и устен. И по средата почивен ден. Беше петък един изпит, събота почивен ден, неделя е втория. Не помня кой беше пръв, писмен или устен, но както и да е. Събота през почивния ден, аз ставам 4 часа сутринта, качвам се на влака в 6 на Софийската гара, заедно с моя самолет. Отивам до Пловдив, явявам се, правя 2 старта. Тогава беше обаче в клас акробатика. Има комплект фигури, които трябва да направиш с самолета. Взимам второ място, защото третия старт беше на следващия ден, но аз не можех да остана и за него. Тоест с 2 от 3 старта станах втори, защото просто третия старт ми бяха 0 точки. Но връщам се същата вечер в къщи, на други ден отивам, взимам изпита. Минавам, връщайки се от Пловдив, да видя изпитите от първия кръг, за да видя има ли смисъл да хода на втори. Виждам, че съм изкарал 5,25, връщам се вкъщи, обявявам на баща ми и майка ми, че съм там в първите 15 в класацията за химия, т.е. определено, даже първите 10 в по-предната част. И баща ми вика, чудесно, значи давай да ходим да празнуваме. Викам, чакай, аз утре съм на изпит. И той, какъв ли ти днеска, нали ходи в Пловдив? Викам, да, и 100% имам медал. Какво ме интересуват тия медали? Ще си провалиш бъдещето, как може? Той не знае дори, че имам втори изпит. Обаче изведнъж, като запали, светла му памет, много близки приятели бяхме по-късно в живота, и вика, ти си провали живота, как може? Това не е сериозно. Това... Вместо да си починеш, да се настроиш за утре, както и да е, успешно стане влезе. Не е било скучно никога, винаги нещо съм правил, но не се влизаше много лесно. Да ти кажа, да приемаха 125 души всяка година. Стимула беше страхотен и търсенето, защото тогава, сега вече можеш да влезеш и да си платиш и да учиш. Тогава единственият шанс да влезеш беше чрез изпит. Национална математическа гимназия даваше възможност, ако завършиш с отличен успех, т.е. над 5,50 средно, което също не е лесно никак, тогава влизаш автоматично в съответния факултет. Ако си учил физика, физическия, химия, химически, математика, имаше 2 паралелки. Математическа, биология имаше една, биологична. Добре. И тогава отнесох и една такава негативна лекция от баща ми, но за щастие не си провалих живота в този смисъл. Вторият на мисли, сподели ни така малко в бъдещето да погледнем една идея. Малко така, като какво се очаква така като бизнес модел, което ще доминира в бъдещето в биотехнологиите, в науката, като цяло и в здравната насока? Знаеш ли, това е много е подобно като в IT индустрията. Страшно много хора правят усилия, страшно много хора правят подобни неща, но един малък процент от тях наистина правят големите пробиви. Той е като една пирамида, която всъщност е даже доста широка, защото отгоре са един-двама, които са наистина здраво пробилите, и отдолу имаш с конкуренцията, която остава и продължава да се мъчи, да се бори. Какво мислиш за дълголетието? В тази връзка с биотехнологиите, науката, здравето, сега, може би в тази посока се говори посока, много. Ние сме програмирани, по принцип, хората като цяло. Нали, ако се родиш здрав с пълен комплект гени, без някакви мутации, които да те ощетят по определен начин, ресурса човешкия е 120-140 години средно. Но по начина, по който ние живееме, ние ограбваме себе си с всякакви лоши навици или нездравословни неща, които дори много пъти т.е. несъзнателно правиме. И съответно знаем, че средната продължителност на живота е около 80 за жените, 75 за мъжете, като изключиме
недоразвитите страни, нали, става дума тия, които здравеопазването е на по-ниво. Тоест, ние една голяма част от ресурса си го унищожаваме с лайфстайла, който водим или с начина на живот. За навиците тогава, защото засегнахме темата, това е много интересно нещо, защото все пак е формулата на успеха и ние разкриваме така добрите позитивните черти. И кои са навиците, които ти имаш в живота, добрите навици, които имаш и лошите, които си премахнал? Придобил съм част от тях, в смисъл, работил съм върху част от тях. Едно ново нещо, което наскоро откривам и прилагам в последните няколко години, на английски казано е exercise snacking, в смисъл на български закуска, физическа закуска, в смисъл вместо да ядеш чипсове, се качваш по стълбите тук на кой етаж сме. Значи, на твое място, ето ти едно нещо, което бих ти казал, аз никога не бих взел асансьора. Аз живея на 8-ми етаж и никога не взимам асансьор, освен ако не съм с куфари, като тръгвам за щатите или се връщам от там. И това е едно безплатно здравословно хапче, което ти си даваш, без да го мислиш, без да отделяш време, без да ходиш по джимовете. Прекрасно нещо, но трябва да отделиш време и трябва да изисква планиране, мотивация, време и така нататък. Тия физ закуски, ако човек ги направи, особено хора, които са ангажирани и по цял ден са такива седативен начин на живота, имат 9 до 5 малко мърдат, стане да изпие едно кафе или да се нахрани на обяд и после пак седи. Изключително полезно е на всеки 1 час или 2 часа, 4-5 пъти в деня, ти ако в рамките на 2 минути направиш интензивно усилие, лицеви опори, клякания, качване по стълби, всяка възможност за движение, ако я инкорпорираш, има изследвания, които показват, че ползите от тия физ закуски 5-6, ако направиш на ден, което означава, че поне в рамките на 1 минута до 2 минути да дигнеш пулса и да се запъшкаш и да се задишаш тежко и да направиш движения, които са в пълен обем на движение. Не само като ходиме, ние сме адаптивни и минималистично харчиме енергия. Но това, ако направиш 5 такива закуски, те се равняват на 1 час в джима, в залата. Всъщност не си отделил време за тях, не си ги планирал, не си изпотил да трябва да вземеш душ специално и да ти отнеме време да се приготвиш за пред хора. Така че това е едното от нещата. Другото е това, което много хора вече започнаха да практикуват и то наистина е много полезно. Това е intermittent fasting или периодичното гладуване, но то не е гладуване. Просто прозореца, в който приемаш калории през деня, е съкратен. Примерно между 12 и 7, 8 или от 1 до към 9. Тоест, да кажем, от 24 часа вземаш позволява поне 15 часа да не консумираш калории. Калории? Да. Само калории или като цяло храна? Може да пиеш вода и става дума. За храна става дума. Храната дава калории. Тоест да не захабяваш тялото, организма да работи като един двигател на кола, колкото повече газ му даваш, толкова повече той работи се захабява. Така да кажем, да пестиш енергия. Не, или? По-скоро даваш възможност да се изразходва ресурса от храна, който си поел, за да може тялото да започне да се автоканибализира или да се храни със себе си, защото когато е достатъчно дълго време мине, неминуемо част от храната е складирана като гликоген в черния дроб или по клетките, и ако има екстра мазнини, те са в масните клетки. Но въпросът е, че ако дадеш възможност на тялото да посегне на себе си, то е много умен инструмент, тялото. И то започва да разгражда и да асимилира клетки, които са стари, клетки, които са болни, клетки, които са вече с недобра функция и всъщност ти по този начин си пречистваш. Иначе ти си набавяш калории, това не става дума да гладуваш, нали, в смисъл да си недохранен. Но това важи за хора, които вече са напълно скелетно-мускулни и като цяло порасли организми, т.е. за над 22-3 годишни. Защото до този момент допълнителните калории, допълнителната енергия дава възможност за доизграждане на организма. Но един организъм, който е напълно изграден, такъв режим на хранене е изключително полезен. Добре,
една хипотеза да развием така, ми е интересно. Да кажем, че имаме, по-скоро ти имаш неограничен капитал бюджет. В кой научен проект би инвестирал в момента, ако трябва сега да почнеш да разработваш нещо, някакво решение да намериш за хората, за света, в какво би инвестирал с неограничен бюджет? В пътуване и забавление. Това също дава, нали, добро настроение. Ако имаме преди да създадем нещо, аз бих инвестирал най-много в това да намериме, да разработиме средства, чрез които да можем да се справим с най-тежките и всъщност пагубното за нас заболяване. Това е рак. Сега това е пожелателно обаче, защото в тази посока да работят не милиони, не стотици милиони хора. Не говоря само за ресърчерите и за поддръжката под тях. Тоест, ако направя това, няма да направя нещо различно от много други хора. И както си говорихме, този пирамида, надявам се максимално скоро някой да направи пробив в това отношение. Както и не само за този вид. Също така за генетична модификация. Има хора, които се раждат с генетични увреждания. Това може ли да се предотврати по някакъв начин? Хипотетично всичко може би. Сега, то може да се предотврати, като се направи генетичен тест на плода, но много хора нито искат да го правят, нито пък ако установят, искат да си родят детето. Но вече при установени факти има възможност чрез генна модификация да се създадат на базата на стволови клетки да се извършват, т.е. да се подменят тъкани, които не работят, но това ще изисква още. Сега с изкуствен интелект, ако той се развие в правилна посока, той би бил дал възможност да се открият лекарства или прекурсори, които да дадат възможност на хора, примерно с церебрална парализа или друг вид увреждане, при което имаш увреждане на тъкани, които трябва да се възобновят самите тъкани, да се направят смисъл. В момента, например, стволовите клетки са терапия, която обаче не е фокусирана, а тя е обща. Като пуснеш стволови клетки, те ти възстановяват, даже могат да ти възстановят отрязан до някъде крайник, не цял крайник, или да ти възстановят орган, който е увреден. Но когато това стане интелигентно, в смисъл с помощта на изкуствен интелект, примерно. Изкуствен интелект е нищо повече, освен акумулация на естествен интелект и алгоритъм, чрез който той се използва. На практика изкуствен интелект е кражба от всички хора, които са допринесли нещо в мрежата. Да. Информация на готово. Да, точно. Но все пак как я използваш и как я насочваш има значение, нали, алгоритъма. Но другия вариант би бил някаква симбиоза между изкуствен интелект и познанията в областта и откритията в областта на химията и биологията, които дадат възможност наистина да се създаде таргетиращо лекарство за различни... И ускорено решение, може би на проблем. Точно. Да, вместо да гадаеме и да правим успешни опити, по-добре да направим опит, който е резултат. Добре. Вярваш ли, че в България може да се създаде световен, голям, технологичен, научен, биотехнологичен център? Абсолютно като ресурс. Аз считам, че генетично ние, българите, сме абсолютно много добре позиционирани и ще го кажа малко по-широко. Имаме и за атлети имаме гени в нашия генетичен басейн българския. Имаме и за интелектуалци. Имаме и за инженери. Имаме абсолютно всичко. Въпросът е менеджмент или управлението. Това, което ми направи впечатление още като малък. Аз съм бил много малък, т.е. тогава това не би трябвало да ми е минало през главата. Но в това, което първо забелязах в университета в Щатите, беше, че сега едно дето аз идвам от Национална математическа гимназия, където са избрани най-големите ментални атлети, в смисъл сапио атлети в държавата.
и оттам отивам с средни атлети в щатите. Да, естествено, че ще ми се сторят нали, не толкова силни в мисълта, философията и познанията. Добре. Но там тук искаха всеки да го научат да може всичко. А това не подкрепя една система, която не е необходимо всеки да знае всичко, е необходимо всеки да прави точно това нещо, което му е възложено. Тоест тази управленска платформа, която в Щатите забелязах, беше много по-ефективна тогава в сравнение с сега. Сега нямам добър поглед, защото малко по-хаотично. Тоест всеки в България е така прибутван да може всичко, докато там всеки е специализиран в определено нещо, което е наказано. Тоест, тази общата култура там дори сега е на много по-ниско ниво, отколкото общата култура у нас. Тук хвани един таксиметър, той ще разкаже всичко. От програмите на Илон Мъск за как ще ходи до Марс, до това какво е казал президент и какво му отговорил Борисов и какво продължаваме промяната са казали. Всичко знаят, всичко анализират и знаят, имат отговор. Така е, по принцип има едно нещо пак. По-важно е да спазва правилата по пътищата и да не мине на червено да удари някой друг. Нали? За това има нещо, което казваме да побългарим нещо. Българите смятам, че сме много изобретателни в всякаква посока и винаги ще намерим така част креативизъм в нещо. Особено ако трябва да направим някакво решение да решиме. И в тази връзка ще искам само да споделя една така история от Испания. Да. Където беше счупило нещо, някаква маса, мисля, че кръчето и просто трябваше да сложи нещо, една тапичка отдолу, за да се реши проблема. Един приятел, наш колега, мой личен приятел, беше направил нещо, за да я направи. И те испанците тогава казват, как го измисли, как се сети, нали, толкова не се възхищаваха на българите, че сме толкова изобретателни. В същото време в чужбина, като се счупи някаква мялна пералня, микроволнова, те директно всичко хвърлят на буковка, докато при нас винаги ще се намерим решение да перфектен пример даваш, но в този случай, тъй като има система, която бълва такива перални много повече, отколкото при нас, ние сме способни да я хванем и да я поправиме, обаче не сме способни да направим системата, която да прави много перални. Чудесно илюстрира това, за което говоря. Че ние сме по-гъвкави и по-способни, ако нещо се щупи на колата, да го оправим на пътя и да продължиме, вместо да чакаме репатрака. Но от друга страна пък там има много повече коли направени, защото всеки си прави тази част, която е неговата. И кумулативният ефорт, това кумулативното усилие, дава като цяло много по-добри резултати. Добре, с какво са по-добри американците от нас? С нищо. В смисъл на индивидуално ниво с нищо. На ниво общество, не общество, това не е правилно. На ниво бруто национален продукт, който произвеждаме, са по-добри с това, че са по-добре организирани. Защото ако хванеш 10 души от България, 100 души да кажем мъже от България, 50% от тях, сега не знам новото поколение как е, но от моето поколение ще знаят какво е на двигателя свеж, как да смениш крушка на колата или някакъв електрически проблем не е много сложен, как да го отстраниш. Докато сега новото поколение, които са само въоръжени на гол тумбак, чифте, таблети, ще чакат репатрак. Но пък, ако системата е направена така, че с таблетите ние да подредиме всеки да е на определено място, където той да прави едно и също нещо предвидуемо, повторяемо и успешно, тогава ще имаме много повече резултати и продуктивност от цялото общество. Говорим като характер, чисто черти на характера, с какво са Има ли нещо, което например схожда повече? Няма такова нещо. Американците, между другото, като цялото са много по-близки до нас като менталитет и като обществено поведение, отколкото западноевропейците. Значи, винаги съм се чувствал много по-близко. Още от годините на студената война съм се чувствал много по-вкъщи в Щатите с начина, по който комуникират. Това, дето сега в момента си говорим с тебе на ти, да сме се виждали един път преди това. Ако ще гониме някаква цел обща,
нали, формалностите отпадат и се стремим напред, търсим каква стратегия да направим. Докато при западноевропейците тогава, сега тук нали, няма западно-източно всичко Европа, но западноевропейците с много неприятно снисложение се отнасяха към нас. Те дори и днес. И за мен е изключително дразнещо е, че в момента те емигранти, които върват по Европа, ние ги посрещаме като освободители, а то това си е нашествие. Европейците, преди това, когато ние се опитвахме да отидем на Запад и да направим някакъв пробив, нас ни гледаха като втора ръка хора. Така че това не може да не ме подразни. С други теми по принцип, да не ги политически. По-скоро... Не в политика, то не е политическо, то просто е такава тенденция имало. Да. Нещо интересно да ми споделиш, така, нещо ценно като житейска стратегия, послание, така, което твоя баща, професор Христо Мермерски, ти е казал, ти е споделил в живота и което все още следваш като принцип. Не знам дали той ми го е споделил, просто двамата имаме начин на мислене с него подобен, че нито той, нито аз някога сме тръгвали с това да правим нещо, като преди това си мислиме, че ще го направим, за да получим какви си пари или че ще получим пари. Винаги усилията са били напред в нещо, което искам да проблем, който съществува да го разреша, а после да чукна на дърво. Господ е бил благосклонен и ме е възнаградил за това нещо. Също беше отношението и на баща ми. Ще ти кажа тук, като го споменахме него, един анекдот, защото той, както и аз, като по-млад, нали, преди да стане да се умори, нали, от старост, беше много такъв амбициозен да разрешава проблеми. И той не случайно в Щатите неговия пост в посолството беше, той отговаряше за трансфера на технологии и с други думи, всяко нещо, което му хареса в Щатите и го види, че е приложимо и ще свърши работа в България, което не е защитено от авторски права, той го прилагаше тук. Едно нещо беше разпръсната сеитба, смисъл по принцип сеитбата се извършва на редове с специални сеялки, а пък се оказва, че по-добър резултат дава сеитба, която е с една центрофуга, се разхвърлят семките и дават по-добър. Не са на редове, а всъщност някакси по-естествено е за пшеницата да расте по този начин разпръсната и даваше близо в пъти по-добри yield, добив. Да нека. Добре. Също той беше комбинирал едни машини, така че с едно минаване на трактора да можеш да извършиш 3 процедури, а не да въртат 3 пъти. Но защо споменам това с тая машина комбинираната? Той всичкото го измислил. Направил е прототипа. Тествали се го и така нататък. И накрая русенския завод, машиностроителен, ще започва да го произвежда. И нали, тогава, не знам как се наричаш, тогава не беше авторски права и патенти, а им казваха изобретения. Не помня точния термин, но бил съм малък, но си говорихме с него и той, който всичкото нещо го е направил, беше сложен като изобретател номер 32, защото там са партийния секретар, кмета на Русе. Също той беше преди него 31 души, дето не знаят нищо за това, което е направил, беха записани. Някой път хората си пишат за слуги. Как се казваше? Приписват се. Дано се сетят термина, беше много смешен. За това рационализация ли се казваше, не помня точно, но беше много. И след това сега вече като започнахме, той след това има патенти в сегашно време, дали негови. С него направихме кисело мляко, което е пробиотично, а не само това, което е с лактобацилус булгарикус и стрептококус термофилус, класическото. Защото науката напредна за пробиотиците и всъщност много повече бактерии са пробиотични, много по-полезни от лактобацилус булгарикус. Това като го кажеш, всички викат, ти тук е лактобацилус. И просто лактобацилус булгарикус е открит първи, но той не е най-пробиотичната бактерия. И открит първи, защото е най-голям като размер
И доктор Стамен Григоров преди 130 години го е видял с скапаните микроскопи, които не са видели другите. Така че той затова открит първи. Но така е с това. Как се казваше тогава, не знам как се нарича това, но интелектуалната собственост по време на другото общество. Обществото беше собственик. Добре, можеш ли така да не споделиш един съвет, който би дал на младите учени и предприемачи, които искат да растат глобално? Това, което тръгна да го казвам, сега ще го кажа с едно изречение. Наистина, правете това, което ви е по страст, което усещате, че сте силни в него. И не за това, че след 2 седмици и след 1 месец ще ви да платят за него, а за това, че имате усещането и вярата в това, че това, което създавате, решава реален проблем. Ако това е вашия устрем и вие постигнете решение на реален проблем, неизбежно труда ви ще бъде възнаграден за това, което правите. Тоест да не тръгваме с материалната нагласа. Не с това какви пари ще вземем, защото има много такива хора, които се изчисляват тук, сега това, ако го направим, примерно някой ап, и то, ако толкова в България са примерно 6 милиона в момента или 7 милиона хората, ако всички си го включат и всеки само цъка по-малко и такова, ти представяш всичките 6 милиона по 1 стотинка да ни дадат и те такива изчисления правят и ще вземе 600 хиляди. Ма чакай бе, човек. Не тръгваме с накарай хората за материално. Да, реши им проблем, който те ще ги те сами ще искат да ти платят. И те ще искат да ти го платят, защото той им се изплаща. Да, пак това, нали, не знам дали може би в другите балкански държави, но като влезеш едно заведение, смяташ колко маси има, колко средно си поръча човек, те колко оборот правят. Това не е само ние, това си е човешка природа. В Щатите същото. Всеки гледа на другия, какво прави. Всеки, между другото, отстрани, като се гледат нещата, те изглеждат много по-лесни, отколкото когато ги правиш. И много пъти на много хора им се струва, че нещо, което изглежда лесно, те могат да го направят, даже и по-добре могат да го направят. И как така той изкарва пари, изградил системата, а пък аз, който съм по-умен и това са глупости и елементарни неща, дето ги прави, той ги прави. Тук искам да разкажа един такова за червения бутон. Не знам дали знаеш. Давай, ти си. Значи срещат се 2 съученици. Единият е успешен, хубав лайфстайл, мирише добре, облечен добре, усмихнат, изглежда добре. Среща другия, който носи една бира, бутилка за бира от тия пластмасовите по литър и половина, един сандвич и всеки ден се върти из квартала, необръснат, неогледен. И обаче се сблъскват и това, който е неогледния и неудачника, каза на другия, ти какво тук, какви неща правиш, направи нещо и за мен. Ония, който е успешно, му казва, добре, няма проблем. Има един червен бутон, ще ти дам, който е в кутия. Всеки четвъртък, 10 часа сутринта, искам да го натискаш. Щом го натиснеш, в петък си получаваш заплатата за това нещо. И той не повярвал, но си казал, окей, сега какво път толкова ще го натисна. И четвъртък, 10 часа, свършва си работа. Да натиска бутона, петък му звъни на вратата пощальона, дава му заплата. Добре, следващия четвъртък пак натиска, пак идва. И той след 5-6 години вече направено семейство, дом има, женен, деца родил. Обаче в един момент си вика, при условие, че аз този бутон го натискам всеки четвъртък, а ония е толкова по-богат, аз не съм възнаграден достатъчно. Що па ще му работя на него? И престанал да го натиска и се престана да идват парите. Хубаво е да не гледаме то, дето ти дава бутона какво прави, а да гледаш ти самия, дали си удовлетворен от това, което правиш, дали то ти е достатъчно на тебе, защото ти не виждаш този какво е направил, за да ти даде този бутон. Не знаеш какво се крие за... стои. Да. Точно, да. Много хубава притча за мен. Да, супер интересна и си нещата от реалния живот. Голата истина. Ако трябва да формулираш, така завършваме лека по лека, ако трябва да формулираш твоята формула за успех и да вместиш в едно изречение, какво би било то? Не знам дали всеки
на мене така ми се получава. Аз се наслаждавам на всякакъв вид труд и виждам поезия във всяко нещо, което правя. Дали ще е да копая канал през 83-та година, за да успея да отида на море. Дали ще бъда хамалин на половин работен ден 82 година на Плод и зеленчука, който беше това, така се казваха магазините за зеленчуци, веригата държавната на Раковски, и всички мои съученици ще минат да ме виждат с синята престилка. Дали ще карам този мотокар в Бойчиновци, в прашните халета на комбината консервения, или ще правя световна наука. Всяко нещо, което правя, му се наслаждавам, защото във всяко нещо виждам постигане на някаква цел в конкретния ден, в конкретната седмица, в конкретния месец. Ако успее човек да се наслаждава на това, което прави, неминуемо ще бъде успешен в каквото и да прави. Добре. Така, можеш ли да ни зададеш нещо тайничко от кухнята дали можем да очакваме нещо от Йонко Мермерски в скоро време, някакъв нов проект, нещо, което все още хората не знаят, така да им загатнем лекичко по нещо? Имам няколко неща, за които имам полезни модели вече и патенти скоро. За тях съвсем скоро ще имам. Сега в момента покрай тези слънчеви панели, единият вариант да се складира енергията е с батериите. Другия вариант е да се хидролизира вода и да се отделя кислорода от водорода, и т.е. водорода става горивото. Проблема с водорода е, че той е най-лекия газ след хелия. В смисъл, ти трябва под страхотно налягане да го съхраняваш, за да може да имаш достатъчна енергийна плътност, т.е. да получиш достатъчно енергия от него. И имам един патент, който съм направил, който е, тук ще се отклоня леко, който е двукорпусен и всъщност той е безавариен. Защото водорода, ако го изпуснеш в въздуха, той моментално се самовъзпламенява, няма нужда от искри нищо. И се баря, първото космическо гориво е водород и кислород, като ги смесиш. Това като стане, може да събори тук един резервуар, може да събори целият квартал. В този контекст имам изобретение, което се корпус в корпус, с манометри, които мерят налягането вътре, където е горивото и това, което е в буферната зона, което трябва да е 0. Ако те се изравнат, знаеш, че имаш теч, изтегляш оттам горивото, за да не гръмне и да изпребие хората или да унищожи имущество. И по този начин имаш много по-безопасен водороден резервуар, било то за съхранение голям танкер или било то в автомобил. Така че това ми е най-новото, което правим, и скоро ще бъде приложимо, защото с тия соларни панели ще трябва да складираме водород. Няма как. Иначе само с батерии не става. Така че това ми е всъщност най-новото. Бъдещия проект. Да. Очакваме да повече информация по него. Живот и здраве. Да заповядат. Добре, аз искам нещо така да ти подаря. Много мило. Като това е един сертификат от нашия подкаст Формулата на успеха, който получава всеки, който бъде на този стол до мен. Където пише Формулата на успеха, ти си успеха и вдъхновяваш. Супер си. Йонко Мермерски. Този сертификат го заслужи, защото си част от легендите, сподели своята история във Формулата на успеха с мен, Смилян Смиленов. И ти благодаря много. Аз ти благодаря също. Ще сподели твоята история и много интересни така моменти от живота ти. Надявам се, че е било интересно. Благодаря много. Това беше разговор, който наистина ни показа колко са важни знанието, смелостта и визията, когато говорим за успех. Професор Йонко Мермерски ни напомни, че науката не е просто теория. Тя може да бъде двигател на цели индустрии, да променя човешки животи и да вдъхновява следващите поколения. Ако този епизод ви е бил полезен и ви е накарал да погледнете на успеха от нов ъгъл, споделете го с приятели, абонирайте се за канала и оставете коментар. Коя е вашата лична формула за успех? Следете Формулата на успеха с мен, Смилян Смиленов. Предстоят още много вдъхновяващи срещи с лидери, предприемачи, визионери и успешни личности, които променят света. Очакваме ви!